Здравейте хора, днеска ще играя на Майнкрафт, но отново епиги, защото в миналото видео, където беше сигурно преди... Кога беше? Беше преди някъде 7 месеца или не знам, 10, не знам кога беше, но сега нека да започваме, като днеска ще играме на... Еми хора, нека започваме. Така, почваме! Пак ли те му реклами, бе? Пак започва с те му. Така, нека започваме накрая с това видео. О май гад! Хора, това е много по-яко от това, което съм играл. Човек! Това е много по-яко. Бот или плеер? Да пробвам бот. Плеер да е. Чай, какво е? Мога да избера чаптър? Ама то са само 3. Айде чаптър 1. Не, че какво? Не ми кажа, че сега ще ми даде. Хора, ако ми даде... Хора, представете ли си? Не! Не! Хора! Даде ми! Какво? Хора, то ми даде? То ми даде? Как? Какво? То вече отвори те врати, аз не мога ги затварям обаче. Хора, добре, моля ли питам кой е плеера? Нали, смисъл. Чакайте. Този път мога. Аз това не го очаквах. Добре, защо? Аз съм пиги. Защо мога така да правя? Още не е намерил зеления ключ. Ох, майко, това ще е толкова зле за него. Не мога да намеря нищо. Чай, тук ли отива? Аха, окей. Това е интересно. Ама много е интересно. Хора, ще се видим, когато видя плеера, защото ще се побракам. Добре. Ама хора, аз къде е плеера? Какво? Добре. Почай. Той отвори вратата! Защо? Какво? Не, хората... Лазерите? Ама не, хора, аз не съм бил. Аз дори не мога да... Аз не мога да ровя в често. Добре. Това е интересно. Добре. Няма никой, бе. Кой играе като
плеер, нали, Survivor. Като това няма никой. Дъската ли си беше там, бе? Хора, аз съм объркан. Къде е топ плеер, бе? Мога да бъркам често, бе. Хора, ще се побъркам. Хора, намерих! Това вилиджър! Защо е вилиджър? Какво стана, бе? Хора, започнахме от начало, защото... Хора! Мага, аз мога... What? Самия ми скин е... Пиги? Не, хора. Не, това не е истина. What? Да го оставя ли момчето да си живее? Той не е мръднал. Гледайте го. Здрасти. Изобщо плеера се. Чай, мога да търгувам. Абе. Гледай си работата, бе. Ще е... Гръмна. Окей. Тук няма никой. Окей. Wait a minute! Хора, аз не знам. Майко, хора. Чай, какво? Хората ще избяга. Не, ама... Аз колко време го гоних, бе? Аз го гоних 15 секунди! Аз го гоних 5 минути, бе! Как вече направил? Какво? Хора, това не е сериозно. Така ли е, бе? Искаш да избягаш? Нали? Айде па. Искаш ли да умреш, хубавичка? Майко. Банички! Той е взел... Не. Той е взел ключа. Не. Хора. Добре. Браво. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Хора, наистина. Гоних го толкова много време. Да, ама хора, това беше интересно. Аз буквално бях пигито. Хора. Ама хора, не ви лъжа. Наистина е. Просто, какво прави това? Нищо не прави. Така, вот и включвам на чаптър. Айде, чаптър 2. Чаптър 2. Намерих вече червения ключ, не знам. Хора, аз си спомням чаптър 2. Какво беше? Значи. На кой бе тази книга? Не.
Не, хора, умирам. Ако я ви да се лансирам. Бегай! Хора. Ей, са, чай да ти разкажа сега как се игра играта. Искаш ли сега виж как се игра играта? Ай сега да виж сега. Гледай сега как се игра играта. Сега ще го убия за една секунда. За една секунда. Гледайте сега. Почвам и директно ще трепа. Значи... сега почвам. Почвам. Мисля, че знам къде вече е отишъл. Ето тук по стълбите. И след това ето тук. Нека видим. Здравей, ти мислиш, че не мога да се кача ли? Айде, падай. Хайя! Айде! Хора, мисля, че... Надявам се да ви е харесало видеото. Разгледахме Chapter 2, нищо не направих. Да, ако искате видеа, ако искате да мина Chapter 2, абонирайте се с камбанката и оставете лайк на видеото, защото аз правя много труд за видеята. Да. Много обработване и да, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Абонирайте се с камбанката. Ако гледате моя канал, задължително се абонирайте. И да. Нека за чао да се хвърля. 3, 2, 1 и... Чао, хора! Аз не мога да умра, бе.